Тя ми се наложи. Не беше толкова избор. Дали... Не е точно по лично желание в името на България. Да, не беше точно заради това, да. Щом се учила в Великобритания, значи английският ти е перфектен. Да. Тук има ни французи, аз ще ги почна на френски, а за да става по-бързо ще минем и на английски. Силве пле, вене, ето каним ги, заповядайте. Само ще те помоля да дойдеш до мен. Бонжур, здравейте. Добър ден. Добър ден на български, браво. Qu'est-ce que vous faites ici en Bulgarie? Какво правите тук в България? On poursuit notre stage d'ingénieur. Те са на стаж за инженерство, така. Et qu'est-ce que vous faites? Vous faites d'exercices? Vous faisiez ici en София? Какво правите? Учите ли само? Правите упражнения или се разхождате тук и София? Est-ce que vous faites des visites de notre pays, de notre city, de notre ville? Oui. Qu'est-ce que vous venez, qu'est-ce que vous voir? И какво видяхте до сега? On a visité un peu la ville historique, les monuments, la cathédrale. C'est une très jolie ville. Oui, ça va? Oui. Казаха, че ни е много красив града, че вече са видяли църквата Александър Невски, Народното събрание и други хубави неща. Vous êtes de Paris? От Париж ли идвате? De Bourges. De Toulouse, dans le sud de la France. Окей, те са от Тулуз. Сега ще ми помага малко тя на английски, за да става още по-бързо. Maintenant, nous commençons en anglais. C'est pas problème? Oui? Окей. Добре. Как ви се отразява политиката и знаете ли нещо за ситуацията в България, за политиците тук? Do you know anything about Bulgarian politics and the situation right now? Just a little. We've seen that there are Съвсем малко знаят. some problems. Знаят, че има проблеми. Yes, between Russia and Bulgaria about Знаят, gazoduc. знаят, че има проблеми между България и Русия. О, vous savez beaucoup de choses. Много знаете, ли? Откъде? Yeah, you know a lot. Sinon, je sais pas pour toi. Sur la situation politique en Bulgarie. Oui, ok. Bon, on va plutôt parler in English. Si vous voulez, vous pouvez parler en français. C'est pas problème pour moi. Donc, au niveau français, on pense que l'Europe doit se défaire de la dépendance vis-à-vis de la Russie au niveau du gaz. Et ensuite, pour les élections européennes, on s'inquiète plutôt pour la montée des partis extrémistes. Добре, сега аз докато дам едно резюме на този отговор, ти за следващия въпрос им задай и питай ги дали техните политици всъщност ги уважават, дали са доволни от политиците си в тяхната страна. В резюме на това, което казаха, те са запознати с това, което се случва в Европейския съюз, за спряния проект за България, чели са, чули са и за това знаят за това. И сега, qu'est-ce que vous pensez de votre politique? It's very bad. Very bad. Много лоши. Pourquoi? Защо? Because today we were not in pole position in France. Before we were the first country in Europe. Защото нивото на Франция в световната политика спада, вече не е толкова уважавана както преди. Преди е била на челно място в силните страни, а сега слиза надолу и надолу, така мислите. Благодаря ви от сърце. Мерси боку. И така, както виждате, уважаеми зрители, тук говорят и на български, и на френски. Говорим за всичко. Виждаме малко преди да се разделим още един вече дошъл нов протестиращ тук